Здравейте хора, аз съм Крисбер, тук на мен е Стас, Стас кажи здрасти. Здрасти. И сега ще снимаме първа част от Epic Parkour мапа. Нека да махнем гейм мода, за да не читваме. Добре, нещо има да се чест? Не. Просто чест. Опа. Опа, добре. О, първият чекпоинт ето го. Поне така мисля, ако това е чекпоинт. Да. Чекпоинта. Първия. Ако искаш ла мини по чекпоинта. Ще мина и шакай. Трябва да минат тия работи. Пак една. То така има вода. Добре. Сега скачаме. Опа. Доста добре. Пак. Видя даже фул демидж. Не, брат! Бил къде стигнал. Що чекпоинта трябва да е точно? И аз паднах. Тъпия чекпоинт се катеряме 2 часа и 50 минути. Добре, че не са много високи. Само ще сложа гейм мод, само да взема една-две пържоли, защото умирам от глад. Искаш ти пържоли? Да. Така ще ги оставя в чест. Ако искаш да си вземи. Да си взема така. Стига. Паднах. Тук някъде. Тук това е началото. Добре. Там началото е пустата вода, може да мине по нея. Ще мина. Фак. Не, там не ходи там, това не е началото. Там е предпоследният чекпоинт, който няма чейтваме с него. Добре, значи това ще читваме. Кой честил храна? Добре. Той с телепортните е, че не ми скачва загоре. Телепортни се. Той ще се спална тук вече, че ме дразни това. Ще спални направо. Да, бати се спална. Нищо. Ще го оправим после. Вой! Как така подскочих, бе? Сетни спалн ти там, ако искаш. Не мога, човек, как ти, не съм оп. Чай. Добре. О. Супер. Виж къде съм? И аз почти стигнах до там. Другия чекпоинт. Браво, пускай го. Айде. Опа. И точно на края на чекпоинта. Тук му паднах. Добре. Натам ли е пътя? Да. Насам. О, там имаше един чекпоинт, супер. Шумено донгджъмп, yes. Има ли там вода? Да мина по там. Ето, пускам я. Добре. Фак. Джъмпа е доста готин на кефи, поне тебе кефи ли ти? Да, готин е. Speed Enhancer. Защото има някакви бъбчета тук ти дава. В началото. И така. Jumbo Enhancer. Доста добре измислено. Не, защо така?
Си падна. Не. Ползвай този чекпоинт. Не, аз го използвах, аз просто паднах и се изкачих само малко върху него. Ей, гледай какво шибано, бе, там няма верно такова стълба. Вече няма да го използвам. Добре. Ето. Що минаш там? То там пътя. Не. Чай малко. Не, паднах и аз тъй. И Бах ти тъпя нодос. Това ми пуска флай автоматично. Играя с нодос, защото е доста добра програма. Кеф има, защото ползвам я едната от причините, които е, че като някой спами в чата, ти го виждаш като един напис, защото е супер малко. И е доста практично това. Не се дражиш от шибаните спамари. Лели! Стой там, не скачи! И ти ли падна? Да. Трудничко е това. Ми там, да. Защото точно не пошивано, защото точно там ти спира спид буста. Скачаш и ти спира спид буста и някаква тегава. Ето. Ще паднеш там. Оу! Yes. Мина го. Yes, то чекпоинт вече въжи. И аз го бях минал. Аз бях стигнал и на това. Карай. Предпоследното до водата. Обаче падна. Мина ли го? Не. Вече и за мен въжи. Супер. Еми, супер, Готово. минахме мапа. Следващия епизод ще снимаме левел 2, който е доста по-труден от този. Надявам се да ви харесва този епизод. Коментирайте, оценяйте. И чао от мен. Стаска се, чао. Чао. Чао пак.